Колеги, които сте тук, имаме ли готовност камерите? Добре, добър вечер на всички. ЦСКА победи Ботев Пловдив с 1-0. Пред вас е старши треньора на гостите, господин Станимир Стоилов. Имате думата за въпроси, само ще ви помоля, както винаги, да се представяте име и медиа. Благодаря ви, заповядайте. Значи, първо, колегата. Емил Коц, кога е според господин Стоилов? За публиката за ЦСКА матч по-специфичен за вас, с оглед това, че ще бъде треньор вече с ефектите на червените дески. Като че ли мислите на вашите футболисти и на вас бяха насочени повече за предстоящо дебют от Мади Пола? Първо, не смятам, че е правилно мислите на някой, на мен или на някой от отбора да са насочени за мача с Локомотив Пловдив. Опитахме се през седмицата така да убедим отбора, че това е така също важна среща, също отговорна за нас. Според мен не играхме по начина, по който Ботев може да играе и по който трябва да играе. Особено през първото поред дадахме инициативата на ЦСКА да играят повече. Имахме естествено нашите възможности, но не можахме да ги изиграем по най-добрия начин. Но общо взето смятам, че Ботев може доста повече. Пепи. Точно в тази връзка има въпрос. Защо Ботев? Какво попречи днес на Ботев да покаже онази игра, която бяхме свикнали да виждаме през пролетния недел? На този момент като че ли нямам чат точния отговор на нещата. Не се получиха при нас нещата. Ще гледаме матча, ще преценяваме. Според мен е прекалено, дадахме инициативата през първото по време на ЦСКА и оттам ни се разстрои играта. Нашата сила е, когато се опитваме ние да така също да контролираме топката, да играем. Казах, прекалено бягахме от контрола на топката, според мен. Ваня. Не смятам, че имало притеснение, но може и така да е. При нас го имаше този проблем. Навънка не се представяхме по така, както се представяхме като домакини, но последните мачове това не беше така видно в нашия отбор. Пак казах, днес не игра Ботев така, както трябва, но ако трябва да съм точен, резултата можеше напълно заслужено да завърши. Нямаше да е незаслужено, ако бяхме завършили на равно. Защото не видях и някакви голови положения пред нашата врата. Изключение може би на едно края на първото поле, защото гола беше от чист рикошет. Благодаря. Владимир Иванов с портал ТВ. Господин Стоилов, до колко равния резултат мисля, че вашите сметки предвид двете точки предина пред ЦСКА и за това ли до някъде игра Ботев по-предпасливо, по-пасивно? Нито в един момент не сме коментирали с отбора за евентуално за равен резултат. Във всеки матч коментираме да се играе футбол, който искаме да се играе и естествено да ако можем да победим. Ако някъде дойде равен, ние не можем да. Така, но в плановите моите в главата ми никога по принцип не идва равния резултат. Ако дойде, значи такава е била съдбата. Или пак казвам, днес Ботев можеше да играе много по-добре. Естествено можеше да не загуби, но след като не играеш твоята си игра и да загубиш не е толкова. Не трябва да имаш големи претенции към резултата. Реалният резултат може би беше равен, но пак казах, като не си играл добре, не трябва да имаш големи претенции към късмета, към случайността, защото рикошета се беше чиста случайност. Добре. Оставихте един от най-добрите си футболисти, който е сезона на Ряно Огнянов на резервната скамейка. Какво е неговото състояние и това плод на кариерско решение или има друга причина? Имаме огромен проблем с картони и с висящи футболисти. Натрупани от началото на годината, по всеки матч по един, двама, по трима висящи и преценихме, че някой можем да заложим на други играчи. Все пак Ботев има така 15 към 17 футболиста, които всеки един момент трябва да могат да играят. И имаме достатъчно опции. Отделен е въпросът, че нали, как се представя днес отбора. Сега, като отбора е загубил, можем да кажем, че това е било грешно решение. Други въпроси, заповядай, колега. По принцип, знаете, че аз не коментирам съдиството, но няма се очудя, кои от двата обменения гола е бил гол поне. Последни два въпроса, Пепи. Правите крачка назад в битката за място в тройката. Колко важно е за този отбор на Ботев да получи изява в Европа? И според мен нещо, което е доста важно за Ботев е да играе футбола, който игра от началото на годината. Днес встъпихме от този футбол.
Ние направихме доста крачки напред в битката за, за Европа, сега нормално е да направим и крачка назад. Всички губят точки. По-предстително за мен е, ако Ботев не играе своя футбол, който до сега играе, който аз искам да се, да се играе. Така че не е толкова страшно, ако Ботев загуби някоя битка за, за Европа. Ще направим всичко възможно накрая, ако, до края, ако заслужаваме и играем добре, да се естествено да, да, така, да стигнем по-горно место. Последен въпрос, колега. Ще окаже ли тази загуба психическо нестойство на футболисти или те ще успеете ли ги възпомните за предстоящия матч от Локомотив? Еми, надявам се да така, тази загуба да извлечем правилните поуки. Сега ние от една загуба се сриваме или от една победа се изкачваме, значи нещо не е наред с нашето мислене изобщо на, на отбора. Футбола има доста победи и загуби. По-важно е да сме така, да изчистим, да извадим точните, точните изводи, за да може другия мач да играем по-добре. Не мисля, че на стадион Христо Ботев нашия отбор ще изглежда по начина, по който не се изглеждаше. Там играем доста по така освободено. Но пак казвам, не съм доволен от играта общо взето от представянето на нашия отбор, от контрола на мача, но пък според мен резултата съвсем спокойно можеше да е равен. Thank you.